Това ден продължава, уважаеми зрители. Започват и политическите ни разговори. Атанас Славов е тук при мен, кандидат за народен представител от Продължаваме промяната Демократична България. В случая, с оглед и на новината от деня в вътрешен план на нашата държава, е всъщност номинацията на Борислав Сарафов за главен прокурор. И ще представя господин Славов и като бивш правосъден министър. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Вашия коментар за тази номинация, очаквана ли беше тя? Една единствена. Последните седмици започна да се носи така в пространството, че все пак господин Сарафов ще бъде номиниран. Имаше един период от време, в който почти сигурно беше, че няма да има номинации, процедурата ще приключи, но явно балансите се променят бързо в и съдебната система, и в политическата система, и допускам, че това е мотивировката за номинацията. Ще имате ли ответна реакция? Имах разговор преди седмица, може би максимум две, с Лена Бориславова, включвания от коларите, преди старта на кампанията, ако не се лъжа. И зададох въпроса, защо не се възползвате от вашата група с възможността да стопирате процедурата през Конституционния съд с жалба, която да подадете. Необходими са 48 подписа. Тук е въпросът откъде ще вземете допълнително 8 подписа, защото вие сте 39 депутати като група представителство в парламента. Ще започнете ли събирането на подписи и инициирането на такава процедура? Да, категорично. В новия парламент това ще е едно от първите неща, които ще предприемем. Става дума за искане до Конституционния съд да тълкува параграф 23 от Преходните и заключителните разпоредби в Конституцията. Този параграф, който изрично забранява на действащия състав на Висш съдебен съвет да избира главен прокурор, председател на ВКС, председател на ВАС, т.е. най-висшите позиции в съдебната система. Мога да споделя нещо от процеса на приемането на този 23-ти параграф. Логиката беше не само, че предстои пълното разделяне на Висшия съдебен съвет на два отделни съвета, а логиката беше, че този състав на ВСС всъщност е делегитимиран. Той е делегитимиран с поредица от решения, които взе включително избора на Гешев, направен преди няколко години. Той е делегитимиран от това, че е в непълен състав. 5 члена на ВСС липсват, т.е. органа не е в конституционно определения си състав и е 2 години отвъд своя мандат, вместо 5-7 години вече. Т.е. има поне няколко аргумента по същество, които са силни аргументи за това този състав на Висшия съдебен съвет да не избира главен прокурор, да не избира председател на Върховен административен съд. Не знам дали имахте възможността да чуете предишния ни разговор с моите гости по същата тема в още по-голям детайл от гледна точка на този параграф 23. Някои експерти казват, че всъщност точно липсата на това разделение на съдийски и прокурорски съвети във Висшия съдебен съвет е причината да не бъде уважена една такава жалба до Конституционния съд. Вижте, Конституционния съд имаше възможност да се произнесе по конституционността на тези промени. По част параграф от тях, 23 не се е произнесен. Този параграф беше успорен, но Конституционния съд отказа да го обяви за противоконституционен. И сега Конституционния съд е органа, който трябва да каже, след като съществения корпус на съдебната реформа беше отменен, но остана параграф 23. Какъв е разумът, какъв е смисъла този параграф да е действащ текст? Ако си отворим в момента Конституцията, ще го видим там. Другите текстове, които са обявени за противоконституционни, пише, че са противоконституционни. Тоест имаме действащо право в този параграф 23. Това е конституционно ниво, това е върховен закон. Този върховен закон трябва да се приложи вместо противоречаш му обикновен закон, какъвто е закон за съдебната власт. Член 5 на Конституцията точно това казва. Конституцията е върховен закон, останалите закони не могат да я противоречат. И очевидно в ВСС има мнозинство, което казва, че няма никакво значение този параграф 23. Значи имаме и правен спор. Като има правен спор, и то на конституционно ниво, компетентният орган да го реши е Конституционния съд. Господин Славов, казахте ми, че процедурата да ще стартирате в следващия парламент. За искане за тълкователно решение, да, на Конституционния съд. Каква е причината да изчакате, тъй като изборите са
тук-тук след седмица-две? Точно така. Или това е причината? Основно това е причината. Няма как в предизборна ситуация не просто да се организира подписването, да се водят разговори с политически сили за допълнителни 8-9 подписа. Това би създало една много така объркваща ситуация точно преди изборите. Ще намерите ли подкрепа? Ние не знаем какви мандати, коя формация, да, колко депутати ще има в следващия парламент. Сега предварителната социология показва, че се борите за второ място като формация така в надпревара с Възраждане. Няма да влизаме в сметките, защото просто е несериозно към днешна дата, но ако трябва да търсите подкрепа, от кого ще я търсите, от кого очаквате в крайна сметка? ГЕРБ, Има такъв народ, ДПС на Ахмед Доган, ДПС. Този разговор още не е воден. Аз се надявам парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България да е достатъчно силна, за да може сама да инициира това тълкователно искане. Друга хипотеза, важна обаче трябва да подчертая, че има органи, които също могат да сезират, например, Върховния касационен съд или президента. Те могат да сезират още повече. Върховния касационен съд последователно защитаваше промените в Конституцията. С становища, с участие на председателя на ВКС. Така че дори би било по-добре за българската съдебна система, ако не политическа формация, а някой от ключовите органи в съдебната власт. Оптимист сте обаче, защото президента не е взимал отношение по този въпрос. За Върховния касационен съд също нямам информация, но мога да греша. Може да съм пропуснала нещо. Напомням, че президента при избора на Гешев отказа да подпише указа, да, с аргумент, че е единствен кандидат. Сега господин Сарафов очевидно е единствен кандидат. Господин Савов, чудя се обаче нещо друго, дано да не прозвуча грубо, в никакъв случай не искам да е така. Но да, президента Радев не подписа първия указ и какво от това, след като втория така или иначе трябваше да го подпише, и го подписа. И Иван Гешев стана прокурор. Така е по Конституция. Надявам се другите органи също да не бягат от своята отговорност за това да имаме по най-високите нива на съдебната власт и на прокуратурата хора с интегритет, с професионализъм, с безспорни нравствени и професионални качества. И затова е важно да се изчисти самата процедура, да няма съмнение, и да се даде възможност на други кандидати също да участват. Състезание с един кон е, напомня, на едни от минали времена. Ето, приключи вече възможността да се депозира други номинации, доколкото разбирам. Не е ли това последното? Това е последното заседание, но ако ние имаме нов състав на Висшия съдебен съвет, избран по един адекватен начин след провеждането на парламентарните избори, тогава това състезание практически може да бъде рестартирано по адекватни правила. Сега, да стигнем до този момент, в който вече имаме нов парламент, 51-ви поред, и вие започвате, стартирате процедура, която казвате, че няма да е толкова трудно да се стартира. За стартиране проблем няма. Проблема би дошъл с събирането на 2/3 мнозинство за избора вече на самите членове от парламентарната квота. Как го виждате това мнозинство, 2/3? Пак опираме до другите политически формации. Има хора, които са до голяма степен безспорни със своя професионализъм. Ще дам пример с председателя на Върховния касационен съд, която беше избрана с пълно мнозинство в Висшия съдебен съвет преди 2 години, въпреки всички противоречия, лобита, които съществуват. Аз вярвам, че такива хора има извън съдебната власт, и въпросът е да бъдат предложени с висок професионализъм, с интегритет, и да съберат такова мнозинство. Тук не става дума за някакво договаряне, някакви сделки, аз на тебе, ти на мен. Става дума да се предложат хора с безспорни професионални качества. С предишните ми събеседници погледнахме към абсолютно чистата математика във Висшия съдебен съвет. Те казаха, цитирам, че така гласуването в подкрепа на номинацията на господин Сарафов е обезпечено. Цитирам. Това бяха думите. Ако не се стигне до това мнозинство от 2/3 в парламента, за да се смени състава на ВСС и да имаме друга математика, т.е. други хора, които по друг начин ще гласуват, това автоматично означава, че януари месец всъщност господин Сарафов ще бъде избран за главен прокурор. Ще бъде проведен избор. Мислата ми е на същото мнение или сте, че е обезпечен този избор към днешна дата с този състав на ВСС? По всичко изглежда, че е така, имайки предвид, че всъщност прокурорската колегия, първо там да започнем, единодушно
Преди година и вече няколко месеца определи господин Сарафов за временно изпълняващ функциите. Аз припомням, че като министър тогава оспорих това решение на прокурорската колегия. Върховният административен съд каза, че министъра на правосъдието няма правен интерес въобще да оспорва този избор, което само по себе си е странно решение. Така че аз вярвам, че мнозинството го има. И това е най-плашещото, бих казал. В ситуация, в която ние се опитваме да рестартираме на друго ниво отношенията в съдебната власт, да спазваме някакви общи стандарти европейски за независимост, за отчетност, за отговорност, да правим такива избори от орган, който не е компетентен според мен. И това го казвам не просто като политик, това го казвам като конституционалист, който уважава Конституцията и действащия текст на Конституцията. Просто още повече делегитимира самата система. Вместо да инвестира доверие в избора на господин Сарафов, ще го зареди с толкова негативизъм, с толкова отрицателни енергии, ако мога да използвам тая дума, че още на следващия ден някой ще му поиска оставка. Тоест няма смисъл от този избор. Той е обречен избор. На финала сме на нашия разговор и ви питам директно, не персонално като лице личност, а персонално от гледна точка на формацията, от която сте част. Поемате ли отговорност и смятате ли, че беше грешка тази промяна в закона за съдебната власт, тъй като сгреших преди малко и казах в Конституцията, в закона за съдебната власт, с намаляването на гласовете, с които се назначава и отстранява предсрочно главния прокурор, независимо кой е той? Не мисля, че е грешка по една проста причина. Главният прокурор трябва да е с много по-висока степен на отчетност и отговорност в сравнение с председателите на двете съдилища. Главният прокурор осъществява наказателната политика на държавата. Трябва да има разграничение между неговата позиция като висш ръководител и то на суперцентрализираната система на прокуратурата и двамата председатели на двете съдилища, които са първи между равни. Повече власт, по-голяма отговорност. Това е логиката. Но и по-лесно назначаване от друга страна. По-лесно, но и по-лесно освобождаване. 17 на 13 гласа. Този текст е бил предмет на конституционен контрол. Конституционният съд каза, че няма проблем в такъв диференциран подход. Още повече, че остана конституционното изменение, което много ясно казва, че съда е основен носител на съдебната власт. Не прокуратурата. Съда е основният носител на съдебната власт. Така че прокуратурата дължи повече отчетност, повече отговорност и възможност в определени случаи да по-лесно освобождаване на нейното ръководство. Провали ли са мнозинството по пътя за правораздавателната реформа? Буксува тя, няма я. Все още. Не я виждаме. Най-съществена част от тази реформа бяха промените в Конституцията, които бяха блокирани, обявени за противоконституционни в ключови аспекти. Аз продължавам да поддържам тези промени. Рано или късно тези промени ще се случат, защото това е стандарт за независимост на правосъдието, който ние трябва да... Конкретните текстове са противоконституционни, но идеята в съдебния съвет да има мнозинство на съдиите, пряко избрани от съдии, прокуратурата да има форма на отчетност на главния прокурор, тези идеи няма как да са противоконституционни. Тоест трябва да се напишат по-добре текстовете. Правилно ли го обобщавам? Текстовете бяха много добре написани. А защо не? Защо се обявиха за противоконституционни? Това е много дълъг разговор, но не е причината в съдържателната противоконституционност на тези текстове. Не случайно ви задам. Причината е в конюнктурните мнозинства в Конституционния съд. И аз ще ви кажа още нещо. Тези текстове бяха консултирани и с бивши и с действащи конституционни съди в процеса на тяхната работа. Така че, нека тези, които взеха подобно решение, да тежи на тяхната съвест. Очаквате ли промяна, ако влезем във вашата теза за конюнктурните съображения на състава на Конституционния съд, защото сега президента ще има възможността да попълва квоти. Освен това изтича мандата, ако не се лъжа, на Константин Пенчев. Четирима души трябва да бъдат сменени. Да, точно така, да. Президента ще има две назначения в есента, парламента и двете съдилища по едно. Да, ще се промени вероятно баланса в Конституционния съд. Ще видим в каква посока обаче. Добре.
Разговор с продължение. Благодаря ви. Благодаря. На финал може да си кажете, разбира се, номера на бюлетината. Давам възможността на всеки един кандидат депутат, влизайки тук в студиото по време на предизборна кампания на финал. Номер 26 в 26-ти мир. Благодаря ви. Успех в предизборната кампания и на вас. А новините сега, уважаеми зрители, продължаваме напред.